Камъни да вали. Метър и половина сняг е имало, 10:00 са на кафе, между 15 и 25 жили. Всеки божи ден. Няма пропуск. Няма пропуск, как е 10-11 години, един ден поне да кажат няма да дойде. Работното време какво е? Работното време сутрин като отворя, докато има хора. Работното време. Писал съм да има, защото ако дойдат някаква проверка, трябва да има работно време. Абсолютно. Да. Но... От колко време си тук? 11 години. 11 години. 11 години удържа ресторанта. Ми 2003 се прибрах в Здравец. Къщата ми е тук през 3 къщи. След хотела има 2 къщички за гости. Точно до тях ми е къщата отдолу. Да. Двуетажна къща с ванния, туалет, на всичко удобство. Какво да стоя в Пловдив? Много чисто, много хубаво. Направи впечатление на колко малко разстояние има 3 коша тук и там има още един. Вика, няма. Там има. Ето тук отпред има. Ето тук отзад има. Много хубаво, поддържате си го да си го... Държи се. Кръчмата на Нова година има ли банкет? Още сега имам от Павелско, с нощи ми се обадиха 20 души от Павелско. 20 души. От Павелско само 20. А тук ще има над 50 души. Аз по-малко от 30-40 души не съм имал за Нова година. Тая година ще е лудница. Къде ги посрещате тези хора? Вътре в ресторанта. Не, къде остават? Има ли база къде да останат? Или... Не, хотела, тук си имат вили, повечето, които идват тук. Да. Тук ли или вътре? Тук ще хапнем. Тук, аз ще дойда да... Идвай, то. Внеси бир.